И името Саски е заето. Здравейте, пичове, аз съм Алекс Золан 20 и днес ще игра с Шиноу, който е с скина с ким беше, че бе? Много секси. Да. И днеска може да играем мини геймс. Чакаме го само да се логне. Аз Ай, това как ми стреля. Това беше жестоко. Аре, аз съм преди гейм. При мини гейм ли си? Не се идвам. Аз съм вътре. И днеска ще играем мини геймс. Ето. Сега. Айде, аз съм вътре. Гейм лист. Кит пъпър. Сплифт. Къде е сега? Хаси. Как полетя, бе? Аха. Уху! Как се качи чак там горе, бе? Това ли е? Не бацка. Давай към лифта. Към къде? Към слив. Нека. И така, хора, днес ще играем малко мини Той е това геймс. това бачка. Джойн. Къде, бе? Ай, влезай с плей. Ти къде влезе, бе? Там на лопатката. Аха. То само аз ти сме в това, бе. Какво, бе, пак? Няма кой да ми се пречка. Искаш ли кит за тамачка? Как се влиза, бе? Цъкаш на табелката Join. Добре, идва май. Това ли е? Да. И сега? Чакаме 80 секунди. То е 1 минута и 30 секунди. Ще прескочим тази част. И така, хора, пак сме тук. Ще остават 30 секунди докато почнем. И ще играя срещу нашия приятел Шиноу, с който е скина на Абракаданио, или как Абракадал ли беше, как беше женски скин, ето го и него. Аз съм премиум. Да, премиум си. И аз мога да вземам премиум. От Тоня, измисления сайт. Не, живито ми даде веднъж да играя в един сървър. И сега мога да влена в него. Знам паролата и това. Името. Сега трябва да чакам и следващия, бе. Какво трябва да правя в тази игра, бе? До сега не съм я играл. Абе, пише лоби, бе. Сега. Излизай. И така, хора, пак сме тук. Очевидно нямаше... Съжалявам, че в момента у нас има ремонт. И така, хора, пак сме тук. Нямаше там играта, защото не знам какво стана и аз. Сега какво, бе? Където е? Там страни избираш кой да се бие. Кое да е? От другата страна. И какво трябва да взема сега? Събахте. Варио. Улала! Сега ще мачкам Шиноле. Думай скифи, къде си, бе? Къде си, бе? Ще спипвам, честничка. Видяхте. Видяхте, хитра лисицо. Ще видиш ти, бати как лаги. Бе. Не видим ли си, бе? Бати как лаги. Много праскаха. Ти мене ли ще пляскаш? Да, тебе що? Бати как лаги в този сървър. На теб ти лаги. Да, не мога. Бати колко време вече ме биеш, бе. Ай, вземи мода, Риги.
Не мога да ударя, аз съм... Нещо ми много ми лаги, ти не мога да те видя аз. Айде, изпраскахте един път вече. Как се обурах. Виж го това, виж го. Иди. Така. Това е доста забавно, бе. Къде отидах ти, бе? Сега. Аз много не го убих. Време е ти дома. Ще умра аз. Ай! Ще мога да се пробежа до тебе, бе. Къде отиде, бе? Не! Убима. Я сега си избера. Са пак ли съм с Warrior, бе? Отиваш и си избираш клас. Guardian. Те за същия бати, каквото и. Улала, брат ми, тук има хубаво. О, добър лого е. Бати лаги ми само къд върта. Или се опитам да се избавя. Ай, бе, копеле. Но ли един за теб, внимай. Катери са на високо. Ти знаеш ли, че Evil сайта дава игра в неговия сървър? Какво дава? И такова, за 5 души да съберат отбор и да играят с Evil сайта отбора. Нали знаеш, че има... Гледа ли си Evil сайт клиповичи? Да, бе, аз ще го бия. Не, игри, дето играеш и с приятелите му, помниш ли? Ай, къв то дет ме следят мен дете, бе? Шино ли видиш? Това е ако си хакер. На всички ли има такъв, бе? Бати, колко пъти са бахтим, не мога да умрем. Бат. Ти на мен ми кажи, че само се умирам. То наистина вече много мъдрани деца отгоре се появява само. И така, хора, това беше от мен. Стой още малко. После да бе, има 2 минути. И така, хора... Нека да спри. После това ще ги свържи с това, бе. Има трепче, има един на върха горе. Виж ли го? Има трепи, бе, човек, тъмън го бутнах. Махай се. Ямри, бе. То добре, бе. Абе, ямри, бе. Къде си и това, бе? Мели го, ооо, мелих ми. Фък. Ти мен ли, бе? Ще ме палиш, бе? Така, хора, това беше от... И така, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Това е първият клип, който снимам в минигейм с Абракаданио, който е Шенол. Абракадабле, бе. Какъв абракадабле? Де да знам, бе, как ти я скина. И се надявам да ви е харесал. Колко пъти вече го казах, 2 или 3 пъти, не знам. И това беше. Довиждане.